мониторинг на брошури, разпространени от началото на май до 18 юни в квартал Слатина. Наш таен клиент е събирал щателно листовките и брошурите, които са получавани на този адрес. Започваме с Easy Credit. Две брошури, намерени заедно една в друга. И заедно с тях имало и хвърли на земята брошури. А и заедно с тях имало и брошура. Ето тази, Cash Money. Cash Money, което е конкурентен продукт на Easy Credit. Реално разпространени заедно. Трябва да си има съгласието на всяка една от фирмите да е съгласна да се разпространя заедно с свой конкурент. Kaufland. Kaufland, това е вестника на Kaufland обаче. 10 май. Шедел, хубав вестник от доброто старо време, каквото знаем, че Kaufland разпространява всяка една събота доста страници. Вестникарска хартия, А3 формат, дебел, стойностен, промоции. Трябва да попаднем и на съдържание за четене, т.е. някакви материали за забавление на читателите, евентуално и вътре на реклами на други фирми. Ето реклама на ОМВ, ето статии, точно това, което очакваме, Мети Канела, чудодейната комбина, знаменитости. Нещата, за които ви казвам, има рецепти. Ето няколко реклами на продукти. Пръстословица, Содоко, Зоди. Това си един истински вестник плюс промоции. Формула, която до ден днешен Kaufland изпълняват в България и надявам се успешно. Отново Kaufland. Този предходния беше разпространен на 10 май, това е на 12 май. Записано е нещо некрасиво, т.е. недък в разпространението. Дали са намерени 30 листовки, закачени на решетката на входа, т.е. не са били пускани в пощенската кутия. Това са от тънките малки промоции, които са в отговор на и се разпространяват от Kaufland, както стъпи Carrefour на българския пазар, с този умър, който смачка цените и с познатото мото 30 000 артикула трайно намалени. Сирене за 19 стотинки за 100 грама, лев и 90 кг. Това наистина е най-естеното сирене. Дали е сирене, е друг въпрос. Продължаваме нататък. Слатина. Това е брошура на Мусю Бриколаш. Попаднала е на 14 май при нас. В пощенските кутии е била, но не във всички пощенски кутии е имало. Сгъната на 4. Виждате проблема на тези големи и дебели листовки, че само сгъната на 4 влизат. Не винаги са удобни за 4. Още веднъж Kaufland, предишна за такава тънка с трайно намалени цени беше на 12 май, тази е на 26 май, две седмици след това. По принцип ежеседмично се прави, значи една седмица е била пропусната в квартал Слатина за разпространението на тази брошура тип вестникарска хартия на Kaufland. А между впрочем, Kaufland би трябвало да срещнем и от дебелия инвестник всяка събота. Не го срещаме, то от известно време в другите райони, които правим монитора. Срещаме това, което се разпространява през седмицата с трайно намалените цени. ProMarket, 31 май, промоция важаща от 1 юни, солово разпространение. Окей, отново Мусю Бриколаш. Този път разпространено на 4 юни, фокус върху банята, гънато на 4, във всички пощенски кутии е било пускано, всичко е било окей.
Между другото, месо Бриколаж, точно тази брошура в съседния Геомелеш не беше открита. Практикер на 14 юни, пряк конкурент на Бриколаж. Пуснати са в пощенските кутии, но нашият таен клиент е намерил 5 брошури, прикачени към една и същата пощенска кутия. Виждате, това е книжно тяло с телче, брошура, почти изписание, с доста обширно съдържание, 24 странично, 24 страници оферти, още веднъж мусо Бриколаж, голям формат, промоция, с басейн, в крак с лятото, във всяка пощенска кутия на 15 юни е разпространена. Виждате брошура, която е 8 страници А3, това е еквивалентно на 16 страници А4. И отново на Easy Credit на 16 юни. Отново закачени 30 броя на решетката на вратата и 5-6 са стояли по земята. Това беше за разпространението в квартала Платина от началото на май до 18 юни. Мониторинга на Диапост.